Здравейте! Наречено съм Палпул. Може, може и да не сте, ама не боли онова. Да стая, да снимаме. Ще е хубаво да приемеш скоро време. Ще чака малко. Скоро ще излизат и нови клипчета на Майнкрафт, и още много игри. Той няма една идея как се играе билярд, не го слушайте, вижте карва бялата като ненормален. Карва. Ари да мучиш. Ще мучиш, бе. Аз ти казвам да мучиш. Забележете, хора. Той е 9 левел, аз съм 8 левел 9. Го спуках. Ама нещо се бъгна клипчето и не можахме да го качим. Не, все едно те спуках яко. То така се вкара. То така се вкарва, като бия. Вижте колко съм добър, 8 левел съм, ама спуквам 9 левел. Преди 15 минути преди да пуснеш клипчето. Окей. Колкото да разбия топките и да вкарам. Разбих топките, но второто не стана, не вкарах. Той вкара, но нищо не се знае. Напишете напишете долу в коментарите според вас кой е по-добър. И може да харесате клипчето или да се абонирате за канала на него. След малко ще бъде създаден до 15-20. Защото е пиклю. Дами и господа, вижте го, той се плаши от детски игри, които аз знам коя е играта, но не искам да издавам. Искам всичко да е тайно. Ще
защото не може да се изтегля. Компютъра ми е шибан и не може да се изтегля. Ето, вижте кой победи. Вижте. Той не може да ме бие. До скоро, бай.